Стопанството е с капацитет около 60 животни. Това е което е всичко. Бетонирано, направено с канали, с точни ями, с всичко. 51 животни са в момента, 31 са тези животни продуктивните и 20 животни за отглежда. Има и мъжки, има и женски, които за подмяна на стадото. Млякото правим кисело млеко, сирене, преработваме от части даваме на мандри. Самите животни пасат на наши пасища. Около 6 месеца на паша, другите 6 ги храним на место. Животните през зимата обикновено с сено и лицерново сено или вадно сено, слама, цървичак. Храната обикновено я купуваме. Тук от съседените си купуваме лицерно и сено. Концентрата е много малко с царевица и жито. Домашно приготвени тук с млети с просомелка, които отглеждаме царевица на полето, имаме около 100 декара. 3 човека са сега в стопанството, има един, който е отговорен. Специфичността е това, че те се привързват към даден човек и свикват и не понасят просто смяна на стопанина. Повечето ги доиме ръчно. Връзката с животното и човека е по-близка и 20-25% е млекоотделянето е повече по-трудоемко, но по-добре за животните. Имаме си лекар, който се грижи за фермата, но проблеми с биволите нямаме, защото редко боледуват. Хубавото е, че има по-истински неща. Тия пазари са по-задружни и нека да бъде така за напред.